За мен живота е сън, е реалност в една друга реалност. Вълнуваща за нас като актьори е вълнение, малко или много. Ролята на Кларин е различна от тази роля, която съм в момента. И двете са хубави, и двете са интересни по своя си начин и посока. Мога да кажа, че и в двете се чувствам еднакво изненадван през цялото време. Аз имам една голяма преднина с персонажа на Астолфо, от гледна точка на това, че преди когато играех Кларин, имах възможност да гледам Астолфо в ролята на Венцислав Сариев, мой колега. И съответно доста съм видял, дори текста поназнайвам малко или много от преди това, така че на отговора дали е бил труден, бих казал, че не до толкова, колкото щеше да ми е труден, ако не бях играл в това представление преди това. Трудностите, които бих искал да премина и да стигна съответно до нови висоти, биха били в посока на още по-разгръщане на ролята на Астолфо. И бих искал да се запознае още по-дълбоко. Не просто като представа, ами и като усещане вътрешно, вътре в мен самия.